Това е последният подкаст, в който ще участвам за един доста дълъг период от време. Ще бъда максимално откровен, много честен и ще ти кажа неща, които ти не очакваш да чуеш. Станах си човек на живота. Бях рекламно лице на препарат за отслабване и може би в някакъв момент се предадох. Затворих се в себе си и спрях. Спрях да пия, спрях да ям. По-самотен от всякога. Не само, че не ставах за екран, не ставах за гледане, ненавиждах се, почнах да се наливам. Ма за себе си. Аз така не бях плакал. И казах. До тук беше. Интересуваме какво мисля за себе си. Интересуваме как се чувствам. Искам да спра да се самосъжалявам веднъж и завинаги в живота си. Аз искам да бъда нов. Това е операцията. Тук. Блясъка вътре в мен. Лумна. С нова сила. Не защото ми пука дали ще живея 100 години, а защото ми пука как ще живея следващите 100 минути.